Как би се представила накратко на публика? Бих могла да се представя накратко. Аз съм Кети Пеева, град София съм. Тук съм родена, тук съм израснала и тук съм прекарала целия си жизнен и творчески трудов път. Работила съм като проектант, внос и износ на телекомуникационна апаратура, преводач съм била към Министерство на съобщенията, преподавател по английски език. В момента съм телефонен онлайн преводач на българските граждани, които пребивават. Трудят се, живеят и се възползват от социалните, здравни и всякакви придобивки, които предоставя Обединеното кралство. Помагаш по време на пътен инцидент, по време на полицейски разпити. Това ти носи удовлетворение. Да. От дете голямата ми амбиция беше да науча английски език. Моите 3 големи мечти бяха да свиря на пиано, да знам английски и да рисувам. Така се случи в живота, че моите родители решиха, че трябва да запиша техникум по радио и телевизия. Много далеч от моето мислене е материя, както и да и това го завърши. Би ли ни разказала твоята история? Какво се случи с тебе? Ами аз до 30 годишна възраст си бях един съвсем нормален човек. Сравнително добре изглеждаща, много амбициозна. Аз бях здрав човек, без никакви проблеми. Много обичах да танцувам и ходех на работа. Развивах себе си. Бяхме на почивка на море и аз усетих, че малко ми е по-трудно да се движа по пясъка. Като видя някое камъче, гледах да го избягвам, защото усещах болка. Като клекна, малко ми е по-трудно да стана. И понеже бях чупила глезен преди това, аз отлагах това на чупения глезен. Но ми обърнаха рехабилитаторите в санаториума внимание, че нещо в походката има, което напомня на дискова херния или нещо второ, което на мен беше непонятно като диагноза. Прибрахме се в София и се започнаха едни изследвания и се оказа неизвестен възпалителен процес, който вероятно се е развивал известно време и че той уврежда периферните нерви, които пък задвижват мускулите. И до ден днешен аз съм с неизяснена диагноза. Дали това е мускулна дистрофия, дали това е провокирано от вирус или бактерия, дали е след ваксина. Каква е точно причината и до ден днешен медицината не може да го установи. Крайният резултат е на лице. Но заболяването прогресира и малко по малко започнах да имам по-неуверена походка и по-трудно да се движа. С проходилка започнах да се движа и през 2004 година седнах на инвалидна количка. И от тогава се придвижвам така, в вида, в който в момента се виждаме. И това е причината да съм като Фрида Кало, която аз съм изключително възхитена от нейната упоритост, от непреодолимото и желание в легнало положение, в тотално бездвижено, с много силни болки, да твори. И някъде бях открила нейни цитати. Защо са ми крака, след като имам криле? Като се замислиш, по какъв начин те промени това предизвикателство житейско, какво ти даде всъщност то? Защото е ясно, че много ти е взело. Даде ми повече време за размисъл. Даде ми възможност да разполагам повече с себе си, като да работя върху себе си. И всъщност започнах да рисувам тогава, когато ме изписаха от една болница и лекарите вдигнаха ръце, защото се оказа, че единственото лекарство, което би могло по някакъв начин да помогне с хидрокортизоновите препарати, аз имам алергия към тях. Те вдигнаха ръце и казаха ми, ние нищо не можем да направим. И аз се прибрах вкъщи и на една седмица изпаднах в усамотение и самосъжаление. И в един много студен февруарски ден взех едно такси в една поледица, отидох на площад Славейков, купих си албум на българската икона, четки бои, темперни и се прибрах вкъщи и няколко дъски за хляб ги обгорих, сварих ги с морска сол, точно както бях чела, че цигулките на гуарниери се обработват, за да имат добра акустика с варене в морска сол.
реших, че моите дъски за иконите също ще ги обработя по този начин, за да изглеждат така, че сякаш са рисувани през 15 или 16 век. И започнах първите си опити да правя икони. Естествено, първите не бяха съвсем брилянтни, но някъде след 9-та, 10-та икона започнаха близките ми да казват, че не са лоши. Първите опити да си покажа творчеството беше пред градинката на Кристал. Те за една седмица се продадоха. Тогава, когато всички си легнат и когато е пълна тишина в къщи, никой не ме безпокои, не звънат телефони, аз потапях в един друг свят. Така че това ми даде. Това заболяване ми даде възможността да развия себе си в посоката, в която винаги съм искала. Да рисувам, да си усъвършенствам знанията по езика. Има ли нещо, което би казала на Кети преди заболяването? Няма нищо по-хубаво от това да си здрав. Какво според тебе, какво има силата да спаси света? Естетиката, етиката, добрите маниери, красотата, човешките отношения. Затова харесвам изкуството, защото то е израз на един стремеж към съвършенството. То ни насища с необходимостта от нещо по-красиво от ежедневието. Едно от най-ефикасните лекарства или методи, които ме извеждат от реалността, това е музиката. Какво би казала на посетителите на изложбата? Наслаждавайте се на живота, на всеки миг. Опитвайте се да летите. Опитвайте се да търсите красивото. Във всичко. В едно цвете, в едно дете, в една картина, в една хубава мелодия, в един приятен разговор. Търсете красивото. И намирайте време и начин да откраднете мигове, в които да се чувствате щастливи. Какво е живот за теб? Музика. Ритъм. Ритъма на поп-музиката и на народната музика е 70 до 90 удара в минута, което е пулс. След като те попитах за живота, не мога да не те попитам. Какво е за теб смъртта? Бягство от реалността и облегчение. Вече, бих казал. Когато бях млада, ме беше страх. Задължително ни водеха на мавзолея на Георги Димитров. Не мога да ви опиша колко страшно беше. Първо миришеше на формалин. Второ беше мрачно, приглушена светлина. И една мумия в средата, покрай която трябваше да минаваме бавно. Мене ме беше без страх. И винаги съм изпитвала като дете и като млада страх от мъртвци. И до ден днешен изпитвам страх. Сега обаче си давам сметка, че това е една естествена почивка от всичко, което човек преживява, хубаво или лошо. И съвсем нормален край на едно представление. А за някой дори е спасение. Добър ден и довиждане.